Здравейте на всички! Ние имаме два изключително интересни дни. Този първи е посветен на индустриите и това как дигиталното и технологиите ги променят. Започнахме с едно обещание от президента на България за това, че нещата ще се променят, че той ще работи и ще даде своите ресурси и инструментариум в тази посока, което за нас може да означава само едно – успех. В момента, в който Webit се превърна в платформа, на която се срещат държавата и бизнеса, от тук нататък ние трябва да бъдем постоянни, защото диалога започна. Той не е диалог на 2, 3, 4 човека с други такива в държавата, а е диалог на цялата индустрия. Тук на Webit са всички. Като започнем от представители на банки, през медии, през автомобилна индустрия, фармацевтична, всички ние, на застрахователи, които правим нещата да се случват. Онова, което засегнахме като теми извън и моята концептуална идея за това да свалим електронното правителство, и да започнем нещо ново, да създадем една дигитална платформа за държавно управление, за което ще говоря утре в повече детайли по време на моята презентация. След тези няколко важни неща за индустрията, ние говорихме за финанси, за това как финансовият сектор се променя, изключително интересни цифри. 80% от щетите по време след земетресението в Generali са обявени онлайн. Какво има да казваме повече? Това са цифри, които са категорични. 3 милиона карти има само Visa в България. Така че имаме платформата, имаме изградена инфраструктура, трябва много да работим. Ние имаме да променяме сега съзнание, имаме едно неграмотно население, на последно място в Европейския съюз, тепърва то ще се проявява. Имаме ужасно много работа. Затова и Академия образова, затова тук правим подобен форум в България, за да направим така, защото индустрията да разбере своите отговорности и да ги поеме. Тук не е въпрос само за бизнес, става въпрос и за поемане на отговорност. Предприемачеството е нещото, което ние и това трябва да променим в България от една точка на перспективата на обществото към предприемачи. България е на последно място в отношението на обществото към предприемачи като добавена стойност към брутния вътрешен продукт. Тоест, предприемачите са лоши, да го кажем в прав текст. В Варна, откъдето съм аз, все още на предприемачите викат фирмаджии. Хайде сега да тръгнем в тази посока. Иначе перспективите са прекрасни. Перспективите в цял свят в момента пред предприемачеството са във възход. В България отскоро работят инвестиционни фондове, seed фондове, акселератори. Моите международни контакти, живот и здраве ще доведат много инвеститори, още други. Не само в България, като цяло. Моята перспектива към настоящия момент е всички възникващи пазари. Основно съм фокусиран и като структура сме фокусирани върху възникващите пазари в Европа, Близки изток и Африка, т.е. Централна и Източна Европа, Близки изток и Африка, но и Азия е изключително интересна. Така че контактите, които правиме между инвеститори и фирми, инвестициите, които генерирам и аз и екипа ни и хората, с които работим, са една гаранция за бъдещето в България и на това. Важното обаче е да се случат две неща. Първо, хората да спрат да се страхуват от провала, защото това е камък, който тежи и трябва да бъде махнат. И второ, да се притесняват, ако не са се провалили. Значи не са се опитвали достатъчно много. За да успееш в нещо, няма как да се случи от първия път. Ако се случи от първия път, значи те ударил голям късмет, не очаква да се повтори. И провал, и опит, и грешка, и така, докато се получи, въпросът е да не се отказваш, защото в повече случаи успеха идва тогава, когато ти си готов да се откажеш.